Здравейте! Аз съм доктор Пепеланов и сме отново заедно в училището за родители на Дечко.бг. От опита ми, който имам като педиатър, установих, че при първата консултация с лекаря родителите много често са притеснени. Имат много въпроси и искат да разберат всичко за грижите, храненето, болестите и състоянията при децата. Както и, разбира се, как да се справят с проблемите. Определено искат да им се даде решение на всеки един проблем или притеснение. И ако може, доктора да разкаже всичко това в рамките на 20-минутната консултация. Разбира се, че това няма как да стане. Всеки етап от живота на детето има специфични особености и ще е хубаво да се опитвате като родители да реагирате спрямо възрастта на детето. Мисля си, че не е необходимо да питате и да очаквате отговор от лекаря ви за захранването, например, когато бебето ви е на десетина дни и сте за пръв път на консултация при него. Дългогодишният ми опит като педиатър в доболничната помощ ми показа, че може би най-доброто при първата консултация е докторът да ви разкаже нормалните неща и прояви, които виждате, когато вече сте си вкъщи и които ви създават доста притеснения. И слушайте го, и ако не намерите отговор на ваш въпрос, в това, което той ще ви разкаже, тогава попитайте. Поне аз се опитвам така и виждам, че този подход е много по-успокояващ за родителите. И така, влезли сте в кабинета на доктора за първата консултация на бебето. Това, което ще ви помоли, то е да съблечете детето голичко. Ще го прегледа, претегли на кантара и ще измери ръста му. И ще ви разкаже някои нормални неща, които ви правят впечатление и понякога ви притесняват. Притесненията обаче ви водят до това да напишете в някоя търсачка в интернет за вашия проблем, отваряте 4-5 страници и някой бебешки форум, в който прочитате нещо и притесненията ви стават 50 пъти повече. Понеже сте много притеснени вече, звъните на доктора ви по телефона и очаквате, че той като някой ясновидец може да отговори на въпросите ви. Разбира се, най-често въпросът на притеснените родители е «Защо ми плаче бебето?». Няма как който и да е да ви отговори на този въпрос, особено по телефона и без лекаря ви, на когото сте звъннали, да е прегледал детето. Нека да започваме. Първо, забелязали сте вероятно, че когато съблечете бебето, то може да кихне няколко пъти. Това се случва не защото бебето е болничко, а защото така реагира на температурните разлики. Безспорно, когато бебето е облечено, то е затоплено и се чувства комфортно. При събличането външната температура, дори и да е в границата на оптималната, т.е. 22-3 градуса, бебето се охлажда и затова киха. Обръщам ви внимание на това и го подчертавам отново. Бебето не е настинало. При това кихане обикновено вие, под влияние на бабите, решавате, че бебето е болно и се започват едни мерки за затопляне. Мазане с маси аспирин, разтворен в мъста. Слагане на сол във водата за къпане. Къпане на бебето във вода с орехова шума или яйце и куп други изпитани средства от народната медицина, защото така са ни отгледали нас. Няма нужда от това. И даже ви обръщам особено внимание. Никога не използвайте аспирин под каквато и да е форма при бебетата, дори и за разтриване с мас, защото той е токсичен. Друго, което ви е направило вече впечатление, е, че бебето много често хълца. Хълцането е много мъчително, както за възрастните, така и за бебето. Получава се рязко свиване на диафрагмата, това изтласква въздуха от белите дробове на бебчо и затова чуваме този звук на хълцане. Неприятно е за бебетата и създава сериозен дискомфорт, защото се нарушава дишането. Затова трябва много бързо да спрем хълцането. Най-лесният начин е, ако поставите бебето на гърдата. Прикърмените бебета, за да преглътне няколко пъти. При това преглъщане обикновено се регулира движението на диафрагмата и бебето спира да хълца. Ако бебето не е на кърма, може да му дадете да преглътне няколко пъти водичка, която не подслаждате. В повечето случаи това помага. Ако това обаче не помогне, почти винаги бебето спира да хълца, ако го разплачете. Много странен начин предлагам за прекратяване на хълцането. Даже не знам и как да си разплачете бебето, но това е успешен начин за
прекратяване на хълцането. Ако оставите бебето да хълца, то след 7, 8, 10 минути хълцане ще се разплаче само и ще спре. Докато преглежда детето ви, докторът ще ви обърне внимание на това, че по нослето на бебето има едни много финни бели точици. Понякога има и подуване на гърдичките, както и при момченцата подуване на тестисите, а при момиченцата може да има бяло течение от влагалището. Всичко това е част от един адаптационен синдром, нарича се хормонална криза и го има при повечето бебета. Имайте предвид, че това не бива да ви създава тревоги. Обикновено минава без да се налага вие да предприемате каквито и да е мерки. Никога не масажирайте или изцеждайте гърдичките, защото може да създадете сериозен проблем на бебето. За съжаление, това все още се прави някъде. Следващото, което ви е направило впечатление, е, че двете очички на бебето се движат понякога в различни посоки. С една дума, детето е кривогледо. Това също е нормално и с напредване на месеците му след раждане, очите все повече се движат синхронизирано. Това кривогледство се случва, защото нервната система не е зряла в началото. Не може да синхронизира движението на очните ябълки, а и мускулчетата, които движат очните ябълки, са недоразвити. Ако обаче при новородените се среща некоординирана дейност на двете очи, то след 5-6 месечна възраст, липсата на симетричност на очните оси или явното кривене налага преглед от очен лекар. Очичките на бебето се почистват от външния ъгъл навътре към основата на носа с тампони. Може би по-удачни са тампоните за сваляне на грим, които ползват майките, напоени с физиологичен разтвор. Разбира се, единият тампон за едното ученце, другият тампон за другото. Ушичките се почистват само отвън, т.е. само хрущява на ушната мида, без да се бърка в ушния канал с ушните тампони, дори и те да са такива с ограничител. Защото тампона е по-широк от ушния канал и вместо да изтеглите ушната кал, ще я натикате навътре в канала. Това прави тапа от ушна кал, която води до промяна в слуха на бебето и много неприятни усещания. При възрастни, усещането за запушване на ухото повечето от вас знаят, че е неприятно. Същото е и при бебетата. Съветвам ви да изрязвате ногтите на ръцете на бебето, когато усетите, че са пораснали, а не след 40-я ден, както обикновено казват бабите. Най-лесно това става, когато детето спи. Тогава е отпуснато и ще се справите с това много по-спокойно. Следващото, което ви притеснява и интересува, е колко трябва да е температурата в стаята, в която отглеждате детето. Нормалната температура, при която е комфортно за повечето деца, е 22-23 градуса. При къпане може да затоплите до 24-5 градуса, след което да проветрите и охладите. И бебето да спи на по-хладна стая. Тази температура поддържайте и през зимата. При тази температура бебето няма да настине, както си мислят повечето хора. Желателно е да не затопляте въздуха в стаята, защото това води до участяване на дишането и филтрирането от нослето на бебчо на повече прахови частици. Тези частици се натрупват по лигавицата на нослето и образуват понякога сухи корички. Вие не винаги ги виждате, но чувате едно сумтене от носа и се притеснявате дали бебето се е разболяло. Бебетата дишат предимно през нослето и когато нослето е запушено, им е много трудно. Ако чувате такова сумтеме, това, което може да направите, е да поставите по няколко капки физиологичен разтвор във всяка ноздра и след 10-15 минути да опитате да измучите секрета с детски аспиратор. Повечето от вас поставят физиологичния разтвор и започват да измукват с аспиратора веднага след това. Така обаче те измукват този разтвор и той не може да прояви действието си, т.е. не може да разтвори секретите, които секрети понякога са гъсти и залепени за лигавицата на нослето. Затова, за да се отлепят те от лигавицата на нослето, изчакайте 10-15 минути и тогава аспирирайте. Ако правите това преди хранене, нослето на бебето ще е отпушено и то ще се храни по-лесно.